Астролозите казват, че всеки един от нас има рожденна карта и по нея може да се каже какъв ще бъде животът ни. Така изречено звучи съвсем неразбираемо за всеки човек без познание в астрологията. Като добавим и някоя друга ретроградна планета, съвсем ще се оплетем в разчитането. Оли Леонис и неговата книга Ретроградните планети вдигат завесата на темата за ретроградните планети и ги представят по един достъпен и разбираем начин. Според автора, ретроградните планети дават една различна гледна точка към живота. В книгата Ретроградните планети ще откриете информация за това, що е то карма и какво означават ретроградните планети. Има и подробна информация за всяка възможна ретроградна планета като Меркурий, Венера, Марс. И други, и какво е тяхното значение за ежедневния живот. Ще разберете също и за какво отговаря всяка една от ретроградните планети и какво е значението им за вас, ако сте родени в период на ретроградност на една от тези планети. А чрез знанията, които ще натрупате от книгата Ретроградните планети, ще погледнете по различен начин на живота и влиянието на космическата енергия в него.